Ето още един съвет от женската Библия. Запитай се дали ти имаш нужда от мъж или дали искаш мъж. Това са две съвсем различни изходни точки. Ако ти имаш нужда от ласки, любов, прегръдки, топлина и с години не си получавала, нали знаеш какво става? Първия, който ти обърне внимание, ти си зажедняла, загладняла, като звяр. Ако ти не ядеш една седмица нищо, на теб ще пука ли хляба, от коя хлебарница ще дойде? Не. Същото нещо става и в отношенията. Ако ти дълго време си нямала мъжко внимание, ако се запитай защо, кои убеждения ти пречат? Ако ти получаваш постоянно, имаш около тебе много обожатели. И обожатели не значи любовници. Те са приятели преди всичко. Мъже, приятели. Повечето мъже имат изключително богат кръг от жени приятелки. Попитай ги защо. Как мислите, че се дигат самочувствието и увереността да говорят с други момичета? И тук идва въпроса, къде са твоите мъжки ухажори, обожатели, приятели. Или не, ти стоиш гладна и когато си с някой изтриваш номерата на всички досега, оставаш тотално сама, с никой не общуваш, конска паци. Аз съм вярна. И той човек утре, ако ти дигне скандал или нещо игнорира, или се държи студено, ти нямаш дори към кой да се обърнеш, да споделиш, да ти каже той друго мъжко мнение по въпроса и просто стоиш и чакаш и си готова да направиш всичко за него. Добре, само не се сърди, защото не можеш да понасяш тишината. По този начин, когато ти тръгваш от нужда, аз се нуждая от мъж, така че ела заповядай всеки, който да е, ти вече ставаш лесна за манипулация. Ти си лесна за управление, ти си видна. И това е видно по тялото, по походката, по самото изражение. Мъжете го считат за микросекунди. Веднага считат коя живее в дефицит, коя има нужда и мога да си правя каквото искам с нея. Мога да я предизвикам каквито искам емоции и си натискам копченцата по нея както си искам. Защото тя има нужда. Тя не е напълнена. Тя не е щастлива, удовлетворена от живота по принцип сама. И днеска решава, днеска ми се излиза, примерно на ресторант, искам да хапна или какво си. Днеска искам. Запитай се отново. В твоите връзки до сега и сега как се запознаваш с мъже? От нужда или заради това, че ти искаш и че вече си напълнена на 90%, на 100% и просто искаш да се забавляваш с някой. И изглеждаш супер удовлетворена, щастлива, приятна и с твоята енергия привличаш още повече хора към себе си. Или си отчаяна
Защото си стояла дълго време без мъж. Години. Има жени, които години стоят. Без дори да излизат, без дори да говорят с някой мъж. И след това първата оттрепка, която им пише, те са залитнали. Той може да е насилник, изнасилвач, убиец. В момента в България, по най-последна статистика, има над 150 обаждания в полицията от домашно насилие. Как се стига до там? Знаете ли? И слушайте всяко едно интервю. Има. В YouTube има интервюта на полицаи, на психолози, които обясняват. Всичко има последователност. И се тръгва оттам. Аз толкова много имам нужда. В най-лошия случай стига директно до края на тая жена. Често и пред децата й.